Тибо, загубихте първи точки като домакини тук на стадион Българска армия. Твой коментар за матча? Je pense qu'on n'a pas très bien débuté le match. Après, on savait qu'on allait jouer contre une équipe qui allait jouer beaucoup défensif. Мисля, че не започнахме много добре матча. После знаехме, че играем срещу отбор, който добре организиран в защита. Et on a essayé de pousser, mais il nous a manqué le petit truc en plus pour marquer un but. И почнахме вече натиск, но ни липсваше мъничкото в завършващата фаза да отбележим победния гол. Сгъстената отбрана на Локомотив. Сгъстената отбрана на Локомотив ли ви спря от възможността днес да вземете трите точки? Не можа да чуя коя отбрана? Сгъстената. Парска изложи е труд дефансив, се сали резон под напад, прендали по едно. Но, са, се ун де резон. Он воа, изон, и фазе кът де... Des longs ballons, on a essayé de pousser, on n'a pas trouvé la solution et c'est pour ça que ce soir on a perdu deux points. Това е може би една от причините, защото не можахме да намерим решение за тази отбрана, за тяхния начин на игра и така се увлякохме и така се стигна до този резултат. Браво!